Здравейте, това е Hotspot CDTV, при мен са Крис Браун и Питбол... Или чакай, това беше песента, нали? Да. Добре, как се казвате иначе? Марти. Митко. И песента е? International Love на Крис Браун и Питбол. Кой искаш да си, Питбол или Крис Браун? Питбол. Крис Браун. Значи няма да се карате. Добре, кого ще поздравим с тази песен, ти кого ще поздравиш? Аз ще поздравя... Всичките ми приятели. Така, някой друг, по-специален? Момиче? Гадже? Не. Има нещо, изчерви се тук. Добре, няма да казваме ти. Всичките ми приятели и сестрите ми. И кой? Сестрите ми. Колко сестри имаш? Две. По-големи, по-малки? По-големи. Слушаш ли ги? Да. А те теб? Горе-долу. А? Горе-долу. Горе-долу.